Емил бе палавник голям, в цяла Швеция познат. Пакости без край вършеше това момче. Българската национална телевизия представя серийния филм «Емил от Льонеберия». Страдаха от него татко, мама Ида, и добрата Лина, и учителката му дори. По повестите на Астрид Линдгрен. Сценарий Астрид Линдгрен и Уле Хелбум. Музика Георг Ридл. Оператор Ролф Линдстрем. Режисьор Уле Хелбум. Днес. Когато е бил, напъха главата си в супника. Не знам дали ще се съгласят. Неприятна работа. Да му домъчне на човек за семейство, Свенсон, че синът им е такъв пакост. Не са заслужили това. Какво да прави човек? В селцето Льонебере и в целия окръг нямаше човек, който да не познава Емил. Малкият хлапак от стопанството Катхулт, който правеше повече бели, отколкото имаше дни в годината. Събрахме пари. А за какво са парите? Може би ще стигнат, за да пратите вашия Емил в Америка. Тогава ще стане много по-спокойно при нас. Емил е добра момченца и си го обичаме какъвто е. Вървете си! То се вижда, крушата не пада по-далеч от дървото. Ще ли да пращат моя Емил в Америка? Де се е чуло и видяло? Не. Ами, че мислят ли за горките американци? Нищо лошо не са ни направили, та да им пробутваме нашия Емил. Впрочем, във вестника пишеше за онова страшно земетресение в Калифорния. То пък много ще им стане, ако на всичкото отгоре и Емил... Да мълчиш, Лина. Да. Върви в обора да издоиш кравите. От това поне разбираш. Горките американци. Все пак трябва да има някаква правда. Бива ли всички беди на американците да се падат? Но би било хубаво. Ще взема да им напиша писмо. Ето ви наш Емил, пък я ни пратете вашето земетресение. Олеле! Проклет пакостник! Емиле! Емиле! Почакай! Отвори! Отваряй, казах! Вратата на бараката можеше да се залости както от външната, така и от вътрешната страна. Понякога, когато Емил седеше и дялкаше дървено човече, му бе по-добре, ако вратата бе залостена от вътрешната страна. Емиле, казах да отваряш. Отвори веднага вратата. Тогава стой вътре и помисли какви щуротии вършиш. Може пък един ден да престанеш с тях. Няма да те навреди малко да помислиш. Мисленето до сега не е навредило на никого. Нито пък дялкането на човечета. Стой сега вътре. Да. А Емил бе свикнал да дялка човечета. С течение на времето бе направил чудесна сбирка. А ако продължава да е такъв пакостник, тя щеше да стане още по-богата. Всяка вечер майката на Емил записваше пакостите му в една тетрадка. Така постепенно и тя направи чудесна сбирка. Веднъж, когато Емил имаше спешна нужда от пари,
Той занесе няколко тетрадки в неделното училище, за да опита да направи сделка с учителката. Друг път му хрумна нещо по-великолепно. Какво да прави човек с такъв пакостник? Излишно е да го пращат на неделно училище. Няма да стане по-добър. Със сигурност няма да отиде на небето. Освен ако им трябва някой да хвърля мълниите. Какво щастие, че ти си послушно дете, Ида. Но Емил не винаги прави само бели. Да, но дори да не иска, все прави ужасни неща. Такова хлапе никога не съм виждала. Аз много го обичам. Винаги е толкова забавен. Лина не беше очарована от Емил и то е разбираемо. Но в стопанството има човек, от когото е много очарована. Тъй седмицата минава, ден след ден, всяка година. Тъй седмицата минава, ден след ден, всяка година. Дойде момък незнаен от далечен край. Взе наша прекрасна девойка през май. С булчинска рокля прелесно бяла, не тъгуваше тя никак за нас на раздяла. Алфред, нали не си забравил какво ми обеща? Какво съм обещал? Да се оженим, разбира се. Да, разбира се, ще се оженим някой ден, щом толкова искаш. Но тази работа не е бърза, може да почакаме. Но до година непременно, нали? Изглежда, разбираш ти всичко това, което се случва с две влюбени сърца. Често единият казва, със сълзи в очи, с Богом, любов моя, с Богом, прости. Алфред! Отивам с Емил да се изкъпи в езерото. След този Емил! О, защо аз толкова те обичах? Защо дарих ти своето сърце? Къде загуби се щастието наше? Защо тъй далеч си ти от мен? Млъкни, Лина, ще ни развалиш апетита. Се пееш и боботиш. Така правя, нали не ви пречи? Този ден имаше супа с месо. Нужно ли е да сърбаш така, Емиле? Да? Иначе как ще разбера, че е супа? Всички ядоха колкото можаха и накрая супникът се изпразни. Остана само една мъничка глътка. А не, Емил си я искаше. Единственият начин да се добре до нея бе да напъха главата си в супника и да я изгълта. Но това е Емиле. Заседнах. Горкото ми, детенце. Почакай, сега ще ти помогна. Все едно, че сме в лудница. Защо си напъха главата там? Всичко е загубено. Заклещи ли се супникът? Заклещане. Хубавият супник. В какво ще си сипем супата от грах в четвъртък? Няма да държим момчето така до четвъртък, глупаво момиче. Не знае ли някой как да го измъкнем? Ще взема дилафа. Друго не ми остава. Дума да не става. Супникът струва 4 крони. Но, Антон, Олеле, горкият Емил. Не се бой, Емиле, ще те вдигна. Престани, Алфред. Пусни ме. Не, пусни ме. Пусни ме, Алфред. Тогава... Не плачи, Емиле. Не плачи. Изобщо не плача, Ида. Това е супа. все пак ще взема дилафа и ще го щупя. Стига, Алма. За нищо на света. Забравяш, че супникът струва 4 крони. По-добре да отидем при доктора. Той взема 3 крони и така ще спестим една. Това е добра идея. Да тръгваме. Татко, ще ми купиш ли нещо за кроната? Купи. Все това повтаряте. Впрягай коня, Алфред, иначе ще пристигнем, когато докторът е затворил. Да. Малко трябва да го поизмием в край на краищата. Отиваме на лекар. Само, че не може да го срещам. Не, и ушите няма как да му измием. Не,
Макар че сигурно се налага. Ще опитам, може пък да ги стигна. Дете, о не, о не, Какво има пак? пръстът ми. Така става, като правиш глупости. Всички ли сте полудели? Още някой не иска ли да се заклещи? Мили Боже, Продължавайте така, че поне да впрегне голямата каруца за сено и да откарам всички при доктора. ще ти се размине миенето на ушите. Няма как. Това е първата полза, която имам от този супник. Да, Страшно е с теб. Няма ли да има край? Съм не мръкне, само дивоти. Довиждане! Ще има да се приказва за това в Льонеберя. Да, разбира се. Ти ще се погрижиш за това. да се грижите добре за Ида. Да. Довиждане, Емиле! Довиждане! Кой знае дали супникът ни ще се завърне у дома. Какво да приготвя за вечеря? Каквото намериш, сега мисля за по-важни неща. Супа с месо тогава. Ще трябва да се задоволим с кървавица и сланина. Татко, мамо, вижте! Вижте какво има на главата. Как се е наврял там? Това е Емил. Какво ли не преживяха тези хора? Това момче е напаст. Цяло наказание за семейство Свенсон. Вижте! Това е Емил. Да, Емиле! Емиле! Какви неща му хрумват. Станахме за смях на хората. Не е много приятно. Не забравяй, че пестим пари. Заслужава си, нали? Надминала е себе си. Супникът е Свенсоновият Емил. Здравей, Йокел. Оправи ли се? Че къде ще ида? Какъв е този моден кълпак, дето го е нахлъпил Емил? Това ли се носи сега в града? Не, носи го само Емил. Емил не идваше всеки ден в Марианелунд и за това му беше забавно, макар че виждаше само върха на ботинките си. Ти и аз и ти. Магарето на мелничаря, това си ти. А свинята и паунът обувки пак си купуват. А жабокът, седнал до потока, учи си урока. Прасенцето квичи. Ти и аз и ти. Тук се кипри антилопа гну. Зад стобора танц върти мишка с кенгуру. После принцът оседлал коня си. Мили Боже, какво е станало? Нещастие. Да не са ти измръзнали ушите, момче. Не, Тогава защо си не хлупил този кълпак? точно за да не ми измръзнат ушите. И Емил можеше да е духовит, когато се налага. Следващият, моля. Вашият случай е спешен. Влезте без ред. Много ви благодаря. Много мило. Сърдечно благодаря. Един момент. Доколкото разбирам, кашляте и имате болки в гърдите. Не, тук сме, защото на синчето ни Емил му се случи нещастие. Той... Напъха супника в главата. Тоест, главата е в супника. Ама какво правиш там? Добър ден. Отидоха 4 крони. 4 крони или струва супникът? Значи спестихте 1 крона. Обикновенно взимам по 5 крони, когато вадя малки момченца от супници. Какво? 5 крони? Мислех, че взимате 3. Не, честна дума. 5 крони и нито ере по-малко. Но момчето само оправи нещата.
Така си е. Браво на теб. Няма да плащаме нищо. Нали така, господин докторе? Не, нищо. Много ми е приятно. Благодаря ви. Моля. Навън има кофа. Хвърлете парчетата в нея. Довиждане. Благодаря. И аз благодаря. В кофата ли? Няма да разхищаваме. Ще ги залепя. Като спастихме една крона, може да му подарим нещо. Дума да не става. Но ти се справи добре, Емиле. Тъй като не се наложи да плащаме, е справедливо да получиш едно петаче. Хайде, пусни си го в касичката. Ако Емил не беше Емил, в този ден сигурно нямаше да се случи нищо повече. Но за да не се обърква световният ред, той непременно щеше да измисли някоя малка или по-голяма пакост. Олеле. Какво има? Петачето, мамо. Стомаха ми е. Олеле, майчице, сериозно ли? Да. Антоне, как да извадим петачето от момчето? Връщаме се при доктора. Чудесно си направила сметката. Ще платим на доктора 5 крони, за да си върнем едно петаче. В училище колко имаше по смятане? Бих искал да знам. Колко? Стигна додолу. Сега аз сам ще си бъда касичка. Когато ми потрябва, ще го извадя с нож. И двамата приказвате глупости. Казах ли нещо, когато през лятото глътна копчетата за панталони? Но тази работа може да завърши зле, повярвай ми, Антоне. С това не бива шега. Смяташ ли? Да, Толкова ли е опасно? сигурна съм. Тогава веднага да обръщаме. Стой! Пак ли се връщате? Сега пак за какво? Пак сме тук. Благодаря, докторе. Забравихте ли нещо? Не, но... Идваме, защото Емил глътна едно петаче. Цяло петаче, но това е невъзможно. Нашият Емил може да погълне всичко. Бихме искали да го оперирате, да кажем за 4 или 5 крони. Може да задържите и петачето. Няма да стане, то си е мое. Мисля, че няма да се наложи операция. Петачето само ще се появи на бял свят след няколко дни, ако оставим на природата нейния ход. Но е хубаво да изядеш 5 кифли, за да си има петачето компания и да не ти остърже стомаха. Сега, какво ви дължа? За хода на природата искам да кажа. И този път нищо. Довиждане. Приятно ми е да го чуя. Благодаря, докторе. Довиждане. Следващият моля. Пак не ни взе пари. Днес страшно ни върви, Антоне. Толкова много отдавна не сме спестявали. Човекът си разбира от работата. Сега да отидем да купим кифлите. Дума да не става. У дома си имаме кифли. Гладен съм като вълк. Антоне, Дай ми назаем едно петаче, сам ще си купя кифли. Ще ти върна заема след няколко дни. В момента няма как да се добера до паричката. Виж ти, Такова вкусно лекарство не съм взимал през целия си живот, мамо. Die Meere zucken vor nach Haus, bis dahin reicht die Puste aus. таткото на Емил е много доволен, защото отдавна не е правил толкова добри сделки. Das ist bei ihr noch gerade drin, bis in den Stall. Лина! Идват си! Идват! Хубаво е да си дойдеш вкъщи. Малка Ида. Голяма екскурзия направихме. Ела, момичето ми. Дали ще държи? разбира се. Ако никой не го пипа, ще държи.
Представи си, Алфред, пак ще има супа с месо. Ще видим. Това е за теб, Ида. Благодаря ти. Донесох ти ги, защото днес направихме добри сделки. Благодаря. Погледни, татко, виж колко далеч скачам. Невероятно. И какво постигаш с едно петаче в стомаха? Ти колко далеч можеш да скочиш? Сега ще видим. Как беше? Винаги съм умел много добре да се катеря, да скачам и да тичам. А от тук можеш ли да скочиш? Разбира се, сега ще ти покажа. Но не искам да скачам, когато ме гледат. Достатъчно панаири направихме днес. Мен не ме е страх. Смел съм. Да не мислиш, че аз не смея? Почакай, ще ти покажа. Гледай добре. Аз мога да скоча и от тук. И ти трябва да ме хванеш като скоча. Така. Да не идват хора. Ще помисля, че съм луд, като скоча от тук. Но... стига сме скачали за днес. Чуй ме добре, Емиле. Няма да казваме на мама нищо за това, нали? Представи си, супникът пътува чак до Мариана Лунд. Добре, че татко успя да го залепи. А ти как успя да си напъхаш главата вътре? Въобще не е трудно. Взимаш го в ръце. Заклещих се. Съвсем ли си полудял? Два дни по-късно природата взе своя ход и таткото получи обратно петачето от Емил. Ето го петачето. Като имам дългове, ги плащам в първия възможен момент. Та това беше историята за Емил и супника. Гледахте епизод от серийния филм Емил от Льонеберия, подготвен за излъчване от екип на Главна редакция Кино. Преводач Венета Янкова, редактор Майя Делева, тон режисьор Елена Симеонова, режисьор на дублажа Лилия Константинова и артистите Йорданка Илова, Ася Братанова, Вера Методиева, Радослав Рачев, Иван Танев.